Здравейте всички! Днес съм развълнуван да споделя цялата съществена информация за невероятния IDEA-LICA, възможност веднъж в живота за вашата лична трансформация. Но преди да започнем, имам две важни предупреждения, на които трябва да обърнете голямо внимание. Първо, когато обмисляте покупката на IDEA-LICA, внимавайте от кой сайт купувате. Автентичният продукт е достъпен само на официалния уебсайт и това е непропускаема оферта, която не можете да пропуснете. За да помогна, оставих връзката към официалния уебсайт в описанието под това видео. Сега, какво точно е IDEA-LICA и наистина ли работи? Отговорът е категорично да. След многобройни лабораторни тестове, изследователите са идентифицирали уникална естествена формула, съдържаща концентрирани съставки, които насърчават тялото ви да изгаря мазнини за енергия вместо въглехидрати. Пригответе се за революция в живота си, тъй като този продукт е ключът към постигането на вашите цели ефективно и бързо. Важно е обаче да разберете, че тялото на всеки реагира уникално, така че бъдете реалисти относно лечението и очакванията. Последователността е от решаващо значение за ефективното функциониране на IDEA-LICA. Вземете решение сега и се ангажирайте да използвате тази мощна тайна ежедневно. Вие сте само на няколко стъпки от постигането на най-добрата ви версия. Не забравяйте, че изключителните резултати са наблизо. Друго важно нещо, което трябва да се отбележи е, че IDEA-LICA е напълно естествен и няма странични ефекти. Насладете се на предимствата без притеснение, тъй като е безопасно за консумация и вече е помогнало на хиляди хора да променят живота си. В заключение исках да подчертая колко е важно да бъдете внимателни при избора на сайт за покупка. Грабнете тази уникална възможност за промяна и направете крачка към успеха. Искрено се надявам, че този видеоклип ви е предоставил ценна информация и желая IDEA-LICA да ви донесе безброй предимства и да подобри живота ви. Не губете време, това е шансът за истинска трансформация. Успех по пътя към успеха и щастието!